Венцислав Иванов отдясно. Центриране към Александър Манолов. Николай Георгиев след това удар от малък ъгъл вратарят. Видимо успя да спаси. Това е Кольо Андреев. Георгиев добре се измъкна от двама. Подари към Венцислав Иванов. Той потърси Ангел Костов, но паса не мина. Венцислав Иванов спреварен за частицата от секундата от вратаря Кольо Андреев. Добре заграха гости от Севлиево. Атака от дясно. Ударна. Номер 7 Владислав Макавеев от около 20. Венцислав Иванов добре игра в дефанзивен план. Подани към Айкут Мустафов. Добро положение на Мустафов. Удар. Вратаря спасява Николай. Светлин Симеонов, извинете. И гол 1-0 за Берое в тази 27-ма минута. Светлин Симеонов попада в прегръдките на своите съотборници. След много добра. Добре, Айкут Мустафов се превори. И удар на Ангел Костов на сантиметър от десен страничен стълб. Удар от около 22-3 метра. Слав Иванов пресече подание в половината на Стазагорца. Опит за контратака. Измъкна се между двама. Излъна чиста позиция. Венцислав Иванов удар. Твърде слаб удар. Тук е Кут Мустафов. Много добре открадна една топка в центъра. Прибори се. Пас към Александър Манолов, който отляво навлиза в наказателното поле. Александър Манолов. Центриране по земя. И там Ангел Костов просто от границата. Венци Иванов сега получава. Венци много добре извежда в наказателното поле. Александър Манолов много добре получава. Тръгва Александър Манолов, премина през играч на видима пас към Венци Иванов в наказателното поле. Той още по-надясно шут там на Николай Георгиев. Той пробва да изведе Ангел Костов, но без прям паса му сега много лошо. Тук и прекрасна изява на Мишо Михайлов. Дълго извеждащо подаване към Велислав. Свали към Александър Манолов. Тръгва мощно напред Манолов. Добре намира Желязков. Шут на Желязков и перфектен гол. Страхотен гол за Берое 2-0. Борислав Желязков удвоява резултата. Много мощно Александър Манолов тръгна напред и подаде в... Оставя надясно, където е Николай Георгиев. Центриране на Николай Георгиев. Там Ангел Костов засича топката от въздуха, от наказателното поле. За съжаление обаче не точно.